Всички, аз съм The Gross Creeper BG и днес, съжалявам, че не съм само много време, просто училище, приятели, просто няма време. Искам веднага да започна с survival. Ето пред вас да си направя рода, че някой ще каже, ти си стана на гейма, ти ще си е там, това, тук ти просто не се занимава. Аре така, после ще се оправя, че ме мързи. Така, сега да ви предупредя, нека да е или 5 минути, максимум ще чакаме, или 2. По някой път веднага става. Обаче това става редко. Да, няма да е в първия път. Това става само когато правя нов world. Не стане нещо. Готово. Така. Сега да започнем да събираме дърва. Пък след това ще покопая малко и после ще си направя някаква къщичка. Винаги така става в началото някаква. Почва да ми лапа. Чакай малко. Не станаха настройките. Що имам фол, бе? Бати. Аз не фол. Аз винаги почвам да си правя итемите от триолък. Гледайте сега. Така. 4 дърво за крафтинг. Останалото го правим така. Аре бе, стига. После пръчки, така. После аз си правя кирка за кабел. Да си направя каменна брадва, за да ми е по-бързо. Ще нека е така. Сега. Като покупаем туда. Виждате ли? Направо кабел ми показа. Трябва само 3. Готово. Достатъчно. Да си дочупя дървото. Нататък се снимат на други неща. Ето може да играем някакви игри, минигеймс, може да играем с такъв. Обичам жълта така. Здрасти, пик. Ще малко да спи. Имаш ли си семейство? Питахте нещо. Значи. Защо нямаш семейство?
Това става. Много обичам. Ей така. Край да ми пускат по 2 лева и 3 пържоли. Мале, това много обожавам. Да ми пускат. Бело дърво ще събера по-нататък. За дървото аз съм добър билдър. Много хубави къщи правя, само когато се стегна вече. Докато събирам дърва, може да ви пусна някаква музика. Ще ви знае. Добре, толкова ще стигнат, после ще събера повече. Сега... мислех, че тук има да направим една дупка и да копаем. Тук си има. Окей. Да, и аз първо да събера малко кабел, па после. Там има кол. Паста кирка, не знам мога ли да чупа кол, че не помня. Да, мога. Не знам то колко ми го сложил. Някой ми е бара настройките. Майка ми играе на лаптопа, па не знам. Тя не играе Майнкрафт. Може ли да иска да се научи. Майка ми е Майнкрафтър. О, да. Не. Извинете, загледах се тук в телевизора. Включен ми. Второ бега е по дяволите. Да му ролбек на ролбек. Сама кабел. Е така трички за каменно. Чепа. Томигон. Така. Трябва пръчки. Всички събирам. Пръчки намирам. Бам! Достигнато постижение. Кабел, брат. Кабел, брат. Кабел pickaxe. I love pickaxe. Iron.
Има скелет. Скелет, чувам. Много сори, обаче не може да пазиш айрона. Уволнен си. Толкова много си дал. Намери си друга работа. В водния живот. Аз имам тъкмо... Аз ще го събрах, мале. Хора, това се на... Ако някой веднага забравя нещо, което е направил, кажете. Имаш 5 секундна памет. Това е една от класиките на убитите. Чакай, че може да ме застреля. В Майнкрафт искам да има пушки. Той не може да гледа нагоре. Слорта. Скачай. Fire! Видеме! Fuckers! This is motherfucker! Азъм! Крипър да не ми идва. Това е проблем. Че не мога да го убия с една... Колен брадичка. Ох, я спастя брадички. Така да си взема айран. Бих жертвал всичко за този айран. Тук само едно ли е, бе? Бати трола. Да, е. Сериозно ли? Скочих при този шивански... Крипа! Фък! Аз си знаех! Знаех си аз, че има крипа. Щела майката, щела. Опа. Малко глупости говорим тук. Какво си намерим? Второто ми е мразно нещо. Излагам по 2 блока, когато искам да. Това го мразя супер много. Айрон, сериозно ли, бе? Бати. А то крипър всъщност гръмна ли, какво стана? Бати. Сега, да съберем още малко дърва и да намерим местенце за къща. Ще направим основите. Между епизодите може да я довърша, защото съм ме мързи. Да ви казах, когато съм сериозен, тогава правя хубава къща. Аз искам да имам хубава къща за сървайвал. Така, имам доста планове за градинки. Просто имам план за къщата, имам план за мината, имам план за ферма за животни. Просто побърках с тези планове. Много обичам тези цветя. Слънчогледи. Аз отнесох. За малко да падне. Съчки, събирам, пръчки намирам. Стане тъмно. Мразя да става тъмно. Как искам да напиша Team Set 0. Обаче не искам, защото нямам команди. Не си ги включих. Не бе, не бяло бе. Още едно дървце ми трябва. Добре. Фък. Също ми нападна.
ще видя и между епизодите какво ми става с този лаптоп, че просто не лаги. Отвратително. И сега става тъмно, дойдат зомбите, ще ми изядат просто. Ами ето, тук ще ни е къщичка. Да. Няма да правим основите сега, че и това ме мързи. Радвайте се, че отидох малко да копая, радвайте се, че малко събирах дърва. Добре. Това беше от мен. Ох, боже. Това беше от мен. The Cross Creeper BG. И ще се видим в втори епизод на Minecraft Survival. Oh yeah! ББ!